6 кръга очакват мото и АТВ състезателите, като последния кръг в Шумен е валиден и за източноевропейското първенство, което стартира само преди броени дни в Гърция. За 3 месеца от фактическото избиране на новото ръководство на комисия Ендуро до сега, тя свърши доста работа. За някои неща времето не стигна и предстои да бъдат реализирани, като например уебсайта, който ще бъде пуснат през следващия месец, но най-важните неща са на лице. Беше разработен новия правилник, който отговаря на световния формат за класическо ендуро. Беше организирано времеизмерването, което по новия формат е доста по-сложно за реализация. И най-вече беше сглобен календара за 2010 година. Той ще включва 6 състезания, като последният от тях, този в град Шумен, ще бъде валиден и за източноевропейския шампионат. 6 кръга са първи кръг, предстоящо тази седмица Ендуро Севтополис Казанлък, след това Габрово Лозана 2010, Добринище, Ендуро Гран при Слънчев бряг, Ендуро Търговище и през октомври Ендуро Шумен 2010. Правилника за провеждане на състезанията тази година е изцяло съобразен с изискванията на Европейския мотоциклетен съюз. Състезанията се провеждат в 2 дни, а участниците са разделени на 4 класа – мотоциклети експерт, мотоциклети хоби, АТВ и деца. Как вижда развитието на ендуро надпреварите, сподели и президентът на Българската федерация по мотоциклетизъм Богдан Николов. С 2 думи, ендуро все още няма в България, не се заблуждаваме. Ендурото се приема в България като група хора, които искат да се разхождат из гората. Така че се надявам тази година или най-късно следващата година ендурото да стане истинското ендуро, което трябва да бъде. Всички на масата са им е ясно за какво говоря. Защото ако не се приближим до истинското ендуро, нямаме шанс да вървим напред. Идеята е не да правим само шампионати, източноевропейски шампионати, идеята е да докараме световния елит в България на ендуро. Ако това ни е идеята и всички искаме това да стане, значи ние трябва да научим нашите самите пилоти да участват по правилника, който е в европейския и световния шампионат. Организаторите на републиканското първенство по ендуро гарантираха, че трасетата, където ще се провеждат надпреварите, са съобразени с всички екологични норми и са получили нужните разрешителни от съответните инстанции. От комисията по ендуро обмислят да инициират конкурс «Зелен репортер», като състезателите, които практикуват този спорт и имат достъп до трудно проходими местности, алармират съответните институции за незаконни сечи и замърсявания.